И отворите до много добро ниво. Просто да гледаш, не изглежда ефтина. Само ти си пише бе курна врата. Да. Боята е някаква много специална обаче. Извратена перла. Това е някакво оранжево-червено златно. Това не пъчет мога да погледнем, много му харесвам за неговите ферарите да ги осъдем. Да. И е 4 врата. Човек гъза прилича на някой на маймуна на задника, погледни. Не, страшен е гъза, сега ще видиш. Те са качили стоповете от спойлера. Ето винаги е било така. Имаш преди тук нагоре са го качили, да. Да, виж колко е върхителен. Той спойлера има лампа, голям отзад. Не знам, на мен много ми харесва. Беше по-изчистен, да се погоняваш тия щороти. Чудна е, чудна. Колко коня е така чудна? 230? 320. Yes. Не, тя отстрани дифузиорите много ми харесват. Сега ще си са готвени, не ме няма кефът много. На ВРЦ-та харесва. Браво, браво.